Лятото, уважаеми зрители, както и сами се убеждавате, като излезете навън, вече трайно отстъпи на есента, плажовете опустяха. Заедно с туристите от тях си тръгнаха и хората, които цяло лято се грижиха за здравето и безопасността на плажуващите. Как премина активният туристически сезон за реанимационните екипи? Имало ли е много инциденти или са изкарали едно спокойно лято? Това ще разберем в следващите минути от доктор Иван Иванов, управител на диагностично-консултативен център 1 Света Клементина, лечебното заведение, което осигурява медицинското обслужване на плажуващите във Варна и близките курорти. Добро утро, доктор Иванов. Добро утро. Активният сезон приключи. Въпреки това, тук там се срещат още хора по плажа. През последните дни атмосферните условия бяха доста неблагоприятни. Имаха ли се още обаче работа екипите по плажа? Сега в последните дни вече на септември. Аз самото начало първо искам да благодаря на колегите, които работиха това лято за сигурността на плажуващите. Това бяха 12 реаниматора, около 40 сестри, шофьори и екипите администрации на градска болница, които се грижаха по някакъв начин да за безопасността на плажа. Сезона наистина приключи. Вчера в 18 часа затворихме кабинетите по плажовете. Днес ще прибираме апаратура. През последните дни наистина времето беше малко по-топло, но септември месец беше месеца на спокойствието, почти нямаше никакви инциденти. Може би една от причините е, че в този период има малко по-възрастни туристи и по-младите вече се тръгнаха, почна училището, студентите. Така че винаги от всяка една година септември месец е по-спокоен. Така че нямахме много работа в септември месец, но въпреки това, ние сме длъжни и бяхме на местата си, които трябваше да помагаме при нужда. Тоест да разбираме, че възрастните така, туристи са по-дисциплинирани от младите. Задължително така. Това от година, наистина, те се съобразяват с определени неща. Няма да видите турист в този сезон, който да отиде да стои повече от 2 часа на 3 на плажа, след обед пак да отиде като си починал и да се върже. Естествено, зависи от обстановката, от времето какво. Септември месец беше променливото, топлото, студено, но въпреки това водата се запази около 23 градуса, така че все още става закъпане, но надали е хубаво в този период вече да се къпите, защото и подводни течения излезаха, и вятър има. И вече няма и кой да окаже нито медицинска помощ, нито да помогнат при нужда спасителите да изварят пациента. Казахте за септември месец, но каква е равносметката за целия сезон, доктор Иванов? Равносметката за целия сезон е такава, че на плажовете, които обслужва ДКЦ на Света Клементина, през този сезон нямаме в работно време от 8 до 18 часа отдавен плажуваш. Няма инциденти в това лято? Инциденти има, но нямаме отдавани. Няма отдавани. Няма отдавани. Това е добре. Това означава, че лекарите, реаниматорите, сестрите, спасителите работят в екип заедно с бърза помощ, спешна помощ. Защото при нужда те транспортират пациентите, както между другото при 27, мисля, че беше последният инцидент, който беше на Златни пясъци. Тогава се наложи пак да транспортират бърза помощ, въпреки че пациента е в добро състояние. Да. После в болницата и се го изписали, мисля, че на другия ден. Казахте, отдавени няма, инциденти има, обаче ако трябва да сравним с предни години броя на инцидентите. Ами броя на инцидентите тази година, мога да кажа, че са по-малко, отколкото другите години. То се има различни обяснения. Нашето обяснение на колегите, които работим от дълги години, вие знаете, вече 14 години обслужваме плажната ивица на Златни пясъци, Свети Константин и Елена, Кабакум, варненските плажове. Е такава, че причината за да бъдат по-малко инцидентите е тази според нас, че туристите с всяка една изминала година стават се по-малко. Това казваме ние от нашите наблюдения, от които сме на плажа. Не знам какви са другите мнения по тази тема. Ние виждаме това, което го виждаме от години на плажа и можем съвсем спокойно да кажем, че плажовете не бяха толкова пълни, колкото бяха пълни преди 10-12 години и така нататък. Да. Така че това е една от главните причини. Плюс това,
ето, като че ли има периоди, когато вече започнаха да се съобразяват с това в зоните, кога трябва да се къпят и не трябва да се къпят. Като че ли и туроператорските компании вече показват, така обяснения дават на туристите какво трябва да се прави и какво да не се прави. Явно има подобрение, защото и това оказва влияние върху инцидентите, да, които трябва да се случват. Да, и аз доколкото знаем, се пускаха брошури с подробни обяснения. Да, да. Как да, кога да се къпят, при какъв флаг. Това явно наистина дава резултат, както казвате. От какво естество обаче бяха най-вече инцидентите? Кои бяха най-честите? Така, ако можем да ги съпоставим. Неводните инциденти бяха повече. Неводни, това говорим за инциденти, травматизъм. Говорим за хора с хронични заболявания, които стоят прекалено дълго или са забрали си и спият хапчетата при да дойдат на плажа. Говорим за опарене от медузи, говорим за ожилени, за алергични реакции, за колабирали по плажа. Тези инциденти бяха... А, имахме инсулт, мисля, един инфаркт имахме, но нямаше. На време успяхме да реагираме и пациентите на време бяха закарани в Света Марина. Така че тези случаи бяха повече. Като че ли превес имаше травматизма тази година, малко по-малко бяха и тези опарените от медузи, алергичните реакции от оси или други насекоми. Не знам защо, но преди години бяха много повече. Тая година бяха инцидентни случаи и то някъде вече след 20 август започнаха да се получават тези, когато свършва вече на края на сезон. Може би пък по-малко медузи и по-малко уси. Да. А травматизма беше наистина повече и то от такова естество или се е порязал на амида, или нещо е стъпал вътре някъде, или навън като се гонят, като играят. А имаше и такива, които оказахме помощ и на работещите там, защото то няма друг кой да им откаже. Така че имаше различни неводни инциденти. Да. Стават ли по-дисциплинирани в плажната си култура българите и гостите? Често обсъждаме този въпрос. Да, вижте, аз мисля, че има периоди, когато наистина са много дисциплинирани, както този период, примерно септември месец, така и юни месец. Юли и август има винаги малък проблем, защото хората са в този период по-млади. Ние ги разбираме, те са дошли да се почиват. Всеки иска да се почуи да изкара хубаво лято, но все пак трябва да се съобразява с правилата за къпане и трябва да слуша какво му се казва, ако нарушава реда. Лошото е, че няма кой да углуби, а само се караме по плажовете и не ги пущаме да влизат, защото той при червен флаг да влезеш абсолютно забранено. И спасителите буквално бяха като подари. То се е така от години. Те са длъжни, защото след това те носят вината за това, че са допуснали пациента, въпреки че не може да спреш плажуващия да влезе вътре, ако той желая и той може да влезе и от друго место, разберете ли, където зоната не е охраняема. И това е един голям проблем, защото в неохраняемите зони станаха най-много инциденти тази година. Там, в неохраняеми. Да, в неохраняеми. Винаги има неохраняеми зони, където има плажуващи. Примерно, ако е червен флаг, той отива се къпи в неохраняемата зона и после почва да викате лекари, спасители да помага. Имаше ли там случай на удавяне в тия неохраняемите зони? Не, по наше време нямаше работното време. След това, след 18 часа, не знаем. Другите за дисциплината, понеже говорихте, затова казах, че юли и август това период наистина е малко по-особен. Като че ли в този период повече стават младежите, които употребяват повече алкохол или други опояващи вещества. И тогава малко трудно става, малко повече не слушат, не се съобразят с обстановката. И така че инцидентите, които стават в този период, повече са с хора, които употребяват такива вещества и мали сме случаи, вадим от морето, той мирише на алкохол. Да. Спомня си един случай, няма да забравя, закарахме го с Света Марина в реанимацията. Той като се взе след 2-3 дена беше екстубиран, понеже се наложи да го етубираме на плажа.
попита къде е и след това спуска водка. Да, той помисли, първото нещо, че е в заведение. Чужестранен турист ли беше? Да, чужестранен. Е, те повечето са такива. Не знам наистина как да коментирам, но явно има ги и тези случаи. В този ред на мисли, доктор Иванов, как се развиват нещата за плажната полиция? Имаш ли някакво раздвижване по този не, въпрос? Не, няма никакво раздвижване, застой. Защото тук трябва законодателя да си каже да. Думата. Не, ние да решаваме, защото трябва да има определени неща и закони, които да излязат. Както и чакаме и новите промени в наредбата за водно-спасителната дейност, която е. И там има проблеми наистина с наредбата. Чакаме и там промените. Все още не сме ги видели. Така че очакваме реакция, но обално като че ли се случват нещата. Сега ще видите колко бързо ще дойде май месец. Пак трябва да откриваме плажовете. И може би пак ще говорим за плажната полиция, необходимостта и за стоя, което е. И за стоя. Хубаво е все пак, че концесионерите и на Свети Константин, и на Златните, и на Варна полагат усилия за да работим в добра обстановка, да няма проблеми. Осигурили са достъп до определени места, където може да окажем внимание, да окажем помощ на плажуващите. Подобряват битовите условия, което също е много хубаво. Това е добре и за това им благодарим, но все пак те не са пазители, не могат да пазят и не знаят как ще реагират, защото нямат и право как да реагират дори. Определени моменти, когато се налага да се намесват и спасители и лекари, за да обоздаваме някакви плажуващи, които не се съобразяват с правилата. Но хубавото е, че тази година не бяха толкова много такива инциденти. Е, имахме и такива, където то не е хумор, то е така малко, как да го кажа, малко така шеговито, защото ето казваш помощ на чужденец, наливаш го на место, защото наистина не е добре, имаш втора степен давене там. И в един момент, след 2-3 часа, той си вече е добре, беше употребил алкохол и пита в коя държава е. До така степен. Това е. Това означава, че не сте българи. Да. Чужденците ли бяха по-недисциплинирани в това отношение, защото за тия случаи, които казахте... инциденти бяха с тях, да ви кажа, защото то всяка година е така. През събота и неделите имахме инциденти с българи, но не в такава насока бяха. Те просто бяха дошли на плаж, хората искаха да влезнат и да се къпят и на слънце, колкото може да използват почивните дни. Но проблем беше, ако времето не е благоприятно и има различен знак и флаг червен, зелен или жълт и при всеки един трябва да се съобразя или да влезе или да не влезе. Такива бяха повечето инциденти с българите, докато с другите бяха малко по-различни. Да. Наистина, може би е важен момент за плажната полиция. Знаем и случаи от това лято, в които имаше агресия срещу спасители от страна на пожуващи, които влизат при червен флаг. Също. Ето, тук може би е момента, в който наистина би трябвало да се намеси един такъв орган. Е, да, наистина, червен флаг, това е абсолютно забранено, къпането. Значи, примерно при зелен флаг може да се къпиш на двайми предмети с всичко. При жълт флаг на двайми предмети изчезват, няма право да се къпиш, а децата трябва да влизат с родителите си, защото така пише в тази наредба. Да. А при червен флаг няма право абсолютно никой да влиза в морето, защото цялата отговорност се носи от спасителите, които отговарят там и те трябва да направят всичко възможно, за да отидат и да извадят пациента при нужда. Вие знаете, че при червен флаг се получават и доста дъниями, въпреки че сутрин те проверяват плаж, за който отговарят примерно 5-ти пост, 6-ти пост или 11-ти пост. Проверяват поста, виждат дали има ями, дали няма ями. Но в един момент ти не знаеш какво ще стане след 4-5 часа. Всичко може да се промени, вятъра може да смени посоката, да се получат такива дънни ями, които могат да предизвикат проблеми. И затова то е написано. Строго забранено къпането.
Така че трябва да се съобразят с тези неща и затова стават инциденти. Сега, ако имаше, примерно, плажна полиция в този период, хората, които извършват тази дейност, щяха да бъдат наказани и глобени. Има. Няма значение. Съм казал много пъти, каква ще бъде тая плажна полиция, дали ще бъде организирана от концесионера, дали от общината, дали от държавата, няма за нас никакъв проблем. Въпрос е да има орган, който може да санкционира, когато наистина не се спазват такива правила. Защото все пак, извинявайте, но не всички спасители са здравеняци. Има спасители, които си вършат работата и сега не можеш при определени условия да отиш да искаш обяснение от този човек. Се налага и се стига до... И се стига до такива сблъсъци между спасители и пожелащи. Сега градска болница сигурно е пълна с пациенти заради бързото настъпване на сезона на вирусите. Ами да, това малко бързо стана и времето променя, така стана дъждовно от няколко дни. Да, наистина, сега е периода, в който трябва да се правят вече и трябва наистина да започнат да се вакцинират. Хората ние вече го правим. Знаете, че всяка година в дикцията за персонала купуваме вакцини и се вакцинираме. Сега дори излезнаха по-нови варианти. Е малко по-скъпи, но какво правим все пак задължително. Хубавото е сега, че от 8 започваме пак това месеца на рак на гърдата, знаете, и затова от 8 до 15-5 дни ще преглеждаме в ДКЦ-то жени, с които искат да се прегледат за рак на гърдата. Гост ще ни бъде пак професор Поп Михайлова от София. Та може би записването ще започне днес по телефона. Те вече започнаха да питат. Да, важно, между другото, да кажем как стават записванията и защо цялата процедура. Може би в сайта ще излезне или в медиите точно колко часа и на кой телефон ще се записват. Мисля, телефона е директен, така че могат да се обадят. Прегледите ще бъдат през 15 минути. Ще се преглежда от 9 до 3 часа след обед. Така пожелава професорката. Искаше да прегледа колкото може повече хора, защото знаете, че този проблем за рака на гърдата при жените, това е онкологичното заболяване, което е водещо при тях и затова го правим всяка година. Може би вече 7-8 години преглеждаме така жените и искам да благодаря на професорката, че идва от София. Хубаво е това наистина и важна е профилактиката, както казах. Да, все пак много е важно. Този проблем. Благодаря ви за този разговор, доктор Иванов. Желая ви успех.